Една поговорка казва: запази зеленото дърво в сърцето си и някой ден пойна птица ще свие гнездо в него. За 30 000 българи Поморие е като гостоприемно дърво, в което свиват своето гнездо. Уютният дом сбъднал мечтите за красота, здраве и благополучие. В сърцата на безбройните гости това българско кътче на Южното Черноморие е символ на пойната птица, символ на радостта и слънчевата страна на живота. За хората на действието Поморие напомня волния полет на чайка. Тя напредва стремително през бурите на времето и се издига високо над тях. Рядка птица. Така определят Поморие любознателните туристи от България и чужбина. Защото тази дестинация има уникални черти. Тук са Тракийската гробница, манастирът Свети Георги, музеят на солта, поморийските изби, балнеоцентровете с лековита кал, стилните хотели, крайморските природни и архитектурни резервати. Поморийско вино и ракия. Местни сувенири, риба и щастливи спомени са морските бисери, които гостите на Поморие отнасят със себе си. Защото край този бряг има толкова много да се види и почувства. Завидно географско положение, разнообразен релеф, непозната история и култура – това е неповторимата страна на туристическия продукт, наречен Поморие. При всичките дадености и богатства, Поморие нямаше да е така привлекателно без благоприятния си климат. Продължително слънцегреене, средна юлска температура на въздуха и водата от 23,5 градуса и средна есенна температура от 20,5 градуса. Морската вода изтива бавно, затова тук есента е топла и дълга. Поморие е един от най-слънчевите градове в България. Но не всички дни в историята на този древен град са безоблачни. Съдбата му е да бъде често опожаряван и разрушаван. Покоряват го готи, авари, унищожават го убийствени пожари и природни бедствия. Днешното си име градът носи от 1934 година. Основан е дълго преди това, в края на 5 век преди Христа, като гръцка колония с името Анхиало. Голяма част от жителите му са траки. От възникването си чак до началото на 20 век той е от най-важните черноморски градове по българските земи. Тук оставят следите си траки, гърци, римляни и византийци. Гърците наричат града Калеокастро, стара крепост. По римско време се казва Улпия и е процъфтяващ регионален и административен център. Малко известно е българското име на Поморие – Тотхон. По римско време в Анхиало се секат монети. От тогава е тази антична тракийска гробница Хероон в покрайнините на днешно Поморие. Този паметник на културата от национално и световно значение датира от 2-3 век. Представлява оригинална комбинация от типична тракийска куполна гробница и римски мавзолей. Смята се, че тя е своеобразен мавзолей на богата анхиалска тракийска фамилия. Гробницата е известна като Кухата могила. Висока е около 8 метра и е с диаметър 60 метра. Под властта на Рим градът изживява голям разцвет. Според някои изследвания, Анхиало е най-големият по площ римски град на територията на днешна България. Християнството прониква по тези земи още в края на I век. Според преданието, свети апостол Андрей минава през черноморския град на път за Киев.
По времето на император Диоклетиан Анхиало вече е църковен център. През 9 век Анхиало влиза в пределите на българската държава. През следващите векове той често преминава от български в византийски ръце. Важни битки се водят в покрайнините му през цялата средновековна история. През март 1453 година Анхиало е окончателно превзет от турците. Над града пада 5-вековната сянка на османското владичество. И до днес традиционен поминък на местните хора са лозарството, винарството, солодобивът и риболовът. Цяла флотилия от рибарски лодки пълни морския пейзаж. Ловят се предимно паламут, сафрит, калкан, попче, лефер, лаврак. Водата тук е все още прозрачна, уловът здравословен. През последното десетилетие именно най-модерната индустрия на века, туризмът, определя новото лице на Поморие. С развитието на туризма балнеолечебният морски курорт се благоустройва. Расте и броят на гостите от България и чужбина. Всяка изминала година вкусовете на посетителите стават все по-екстравагантни. Туристите са по-предречиви и търсят приключения. Сред почиващите на изключителна почит е и уелнес ваканцията. Поморие е готово да отговори на най-новите тенденции в туризма. В Поморие има нови уютни семейни хотели, луксозни хотелски бази и красиви 4 и 5 звездни комплекси. Предлагат се също и самостоятелни стаи в частни квартири. В Поморие могат да се видят последните тенденции в хотелското оборудване. В хотелиерството се въвеждат най-новите форми на обслужване като ултра all-inclusive пакети с тематични вечери, кафе и чай в стаите, специални селекции напитки и деликатеси, безплатен мини-бар и плодове при настаняването, безжичен интернет и други удобства за гостите. Популярно е предлагането на екологично чисти зеленчуци и плодове, отгледани на място. Стаите разполагат с много повече от традиционните климатик и мини-бар. На разположение на туристите са басейни и забавления за децата. Вечер градът притихва и успокоява горещия си ритъм. Но не задълго. Пълно ветрило от заведения нажежава страстите и градът отново диша с пълни гърди. Дискотеки, караоке, барове, ориенталски и средиземноморски ресторанти са отворени до изгрев слънце. Менютата в заведенията за хранене се разнообразяват и все по-често включват нискокалорични храни. След хранене идва ред на дискотеките и бурните нощни вълнения. Първите слънчеви лъчи посрещат и онези гости на Поморие, които предпочитат по-спокойната и здравословна почивка. Именно за тези туристи са балнеоложките центрове, съчетаващи своите процедури с програми за отслабване и разкрасяване. През 2007 година Поморие е обявен за българска столица на балнеотуризма. В основата на повечето балнеоложки и медицински процедури е поморийската кал. Тя е с високо съдържание на сяра и лекува опорно-двигателния апарат, множество заболявания.
влияе благотворно и на кожата. Според медиците, тази лечебна кал няма заместител, защото не може да се приемат лекарства, съдържащи сяра, а чрез калните апликации тя прониква през кожата. Лечебните свойства на местната лиманна кал са известни от хилядолетия. Калолечението има многостранен лечебен ефект. Подобряват се обменните процеси и общото състояние на организма. Лекува опорно-двигателния апарат, женските полови органи. Но лечебните процедури могат да бъдат и профилактични, без доказана болест или оплакване. В Поморие балнеологията е благодатно съчетана с морския климат и вода. Черно море е с ниска соленост, плажовете са със ситен пясък. Поморийската плажна ивица е дълга над 7 км. На места пясъкът е почти черен заради богатото съдържание на желязо, манган, алуминий и магнезий. Лечебната кал се добива в южния край на Поморийското езеро. В северната му част са уникалните поморийски солници на територия от 20 декара. Това е единственото място в България, където са запазени действащи солници, работещи по традиционната анхиалска технология. През 2002 година е завършен уникален проект. Открит е музеят на солта, който представя историята и технологията за добиване на сол в Поморие. Наред с производството и търговията с зърно, вино, риба, дървен материал, в поминъка на града постепенно се вмества и солодобивът. В периода 15-19 век Анхиало е един от двата най-големи солодобивни центъра в Османската империя. Другият е Солун. В изложбената зала има стари снимки от началото на 20 век, проследяващи развитието на солодобива. Любопитната експозиция включва стари топографски карти и макети на модели или автентични соларски съоръжения и инструменти, използвани в миналото. Солта се добива от май до септември. Под действието на слънчевата топлина, морската вода в плитките басейни се изпарява. След кристализацията солта се събира и изнася от солниците. Поморийското езеро, солниците и крайбрежните територии са зона с международно значение и местообитание на 63 вида застрашени от изчезване птици. Свръхсолената лагуна е отделена от морето с пясъчна коса. Разположено непосредствено до Поморие, езерото е дълго 7 км и широко 2 км. То посреща първите есенни прелетници по Вия Понтика, един от миграционните маршрути от Европа към Африка.